Идеята е на Стефан Иванов. Подкрепа за нейната реализация той получава от методично обединение музика към втора гимназия и телевизия Energy Vision. Предаването, освен по кабелната телевизия, ще се гледа и ще може да се гледа по всяко едно време в специално разработен сайт, който съм разработил за всички желаящи да го посетят. Адреса е, както и името, www.schoolformusicstars.com. Там може да ни посетят и да видят изпълненията, а самото предаване, когато се реализира, ще видите и вече някои по-интересни неща. School for Music Stars е предаване за млади хора, които са постигнали успехи в областта на изкуството, спорта и науката. Желаящите да участват в него могат да заявят това в редакцията. След като изпратят заявка за участие, която е стандартна, тегли се от страничката в интернет, попълва се, описва се какво е изпълнението, дали ще е някакъв рецитал, дали ще е някакво, каквото и да е изпълнение, стига да е атрактивно и да е интересно. В редакцията на предаването, след като се одобри от специалист по музика или по съответни танци или спорт или литератор, след като бъде одобрено от специалист, изпълнението се записва за следващ брой и съответно го реализираме. В пилотното предаване на School for Music Stars има от всичко. Има музика, има танци, има много талантливи деца от различни области. Вече се набират кандидати за участие в следващото издание на предаването.